Але орде, канан треба. Сестра страна жива е баща. Але снимай само ли? Да ти е жива и здрава и да ти сервира се обави работи от живота тая надам. И да се грижи за нея, ей. Анте дели у букето Румяна кана. Мерси. Чекай на жена си да даде букета. Ай да се снимате с акушерката, мамо. И с акушерката, да. А кана, овако, страки сарленга на снимки. Така ленга снимки. Значи акушерката по средата да... Да. Готово ли? Аз има сега и нази. Я чекай да видим от средата камера. Айде. Така. Айде, снимайте се. Пулката, че Аспарухово се свестни. Има ли какво че кажете? Би трябвало да е снимал. Така е, Он така трябва да е. ги показва, хайде си му също ми. Работата трябваше да дадеш на жена ти, па да я цукнеш, па да се снимате, Айде, така научи, не. що? Така, добре те снимал пе. Чуми дела, шава кана, чуми дела. Али, Айде цяло ни булката, бе! река на каризат. Добре, Булката, бе. Айде, Тук така те снимал, саме сабор. и та лавка, ще я стане сами саурен. Он това попайте да Андрея Котрубов. Къде? Не, Роман чакана те снимало влахота, вело, красита, вели волка, капаша, бебе. Аре, я си му Але, влахче. А мека си му ваш, муктин кръво песка калисан. Мека си му. Не, снимал само и къде са право снимал. Але, красита, канат. Влахо тук капаша, пянка. Стой важик. Готов? Айде. А? Мръша и я. Какво ще тръгни са, рядя ма вер? Ева, къде? Али снимка си. Добро, не кола бхарава, пъти наш. Nada va bem. Това ще ти покажа, може тволи си ли тази котка? Рука къде е от планичката, майка? И покарезва. От хара прави да бържа се, върти с котел, прави се буки. Вахо, карава туте, им кана расаян догал. Ка шавеса ка... Хай, сарта шава е спус. А? Сарта шава. Са право директор те му дара ли? Копче направо, кара. Те му дара ли? Надам да са копче. Аха. Така не срана за клип, ако те имаш видати. Айде, цари. Вахо, кана расаят лесе стуте. Паран ва кърка сара васка, им сара ляс. Да, нагава да машкара, къде се промовка, трябва да се еду.